Мария Илева пристигна. Много ми е драго да те посрещнем, защото ти ще връчваш и награди тази вечер, освен на специален гост на събитието. Какво мислиш ти за танца и какво е усещането да присъстваш на Купа Infinity? Един клуб, с който във времето подава си ръка и си ги подкрепя във всичко, което правят, и смятам, че сте обменяли много хубава енергия в чест на изкуството. Да, има много приятелство помежду ни. Винаги танцът е будил възхищение у мен. Аз, за съжаление, съм доста далеч като умения от него, но съм любител и естетическа наслада имам. Аз мога да споря с теб, защото съм те виждала да танцуваш и си истинска гореща дива. Много си мила. Но аз знам колко усилия коства да владееш тялото си по този начин и същевременно да внушаваш идеи, да въздействаш чрез силата на изкуството. И тая комбинация от талант и дисциплина винаги ме респектира и ме кара да искам да съм наоколо, за да се радвам отблизо на това, което се случва. Така че съм много развълнувана, че днес съм тук. Това е значимо събитие за българското танцово изкуство и много ми се зарадва душата да видя толкова талантливи, страхотни български деца. Това е едно разкошно обещание за хубаво бъдеще. Абсолютно. Има клубове по спортни танци от над 10 български града, като от всеки град даже са по няколко. Всички някак си обаче успешно успяват да си колаборират помежду си и да изглежда сякаш виждаш не състезание и турнир, в който ще има определен наброй победители, а всъщност една хубава общност на танцовото изкуство и на спортните танци.